Godsmell ще откриете голяма част от колекцията парфюми на Ксержов, които са съвършен синтез между лукс, елегантност и ненадминати аромати. Ксержов Golden Green е усещане за изтънченост и съблазън. Аромат, обгръщащ сетивата с богати и топли нотки, създавайки чувство на класа и изящество. Каса Мурати Латоска е символ на страст и финес. Този аромат пленява с безкомпромисна изтънченост и оставя запомняща се следа на обаяние и нежност. За почитателите на свежестта, Ксержов Blue Holism предлага идеална комбинация от свежи нотки на билки, подправки и дървесина. Истинска хармония, освежаваща духа и създаваща усещане за лекота. Каса Мурати Италика е ненадмината наслада за сетивата. С уникална комбинация между бадеми, мляко и карамелени бомбони, този аромат разказва история за сладост, топлина и уют. Открийте своето ароматно произведение с парфюмите на Ксержов. Пазарувайте на Godsmell.bg и се насладете на истинския лукс.